Просветното министерство обобщава резултатите от матурите. Близо 49 000 ученици се явиха на матурата по български език и литература. Зрелостниците писаха върху разказа «Чорба от греховете на отец Никодим» на Елин Пелин. Заради пандемията в страната и наложилото се онлайн обучение през втория срок, от Министерството на образованието премахнаха част от творбите за изпита. Сред тях бяха лириката на Вапцаров и романите «Тютюн» и «Железният светилник». До втората задължителна матура по избор бяха допуснати 37 116 12-класници. Най-много избраха изпита по английски език – над 11 000. Най-малко интерес пък имаше към изпита по италиански език – едва 69.